вас е Маргарита Донева на канала Силата на подсъзнанието. Поставете лайк и се абонирайте за канала. Днес нашия сеанс хипноза е предназначен за лекуване на нашето сърце. Този сеанс е мощна терапия, която ще ви помогне да почувствате вашето сърце прекрасно. Вие самите да се почувствате здрави, усмихнати и щастливи. Този сеанс ще ви въведе в дълбок сън. Затова, моят съвет към вас е да слушате сеанса, когато мислите за да заспивате. Затова, пригответе се удобно, настанете се. Нека мястото, в което се намирате, да ви бъде комфортно и удобно. Затворете очи и се отпуснете. По време на сеанса днес, вашето сърце ще получи мощна програма на оздравяване. Процесите на саморегулация ще започнат да работят веднага. Още по време на лечебното прослушване на сеанса днес. Този сеанс ще работи за вас както през нощта, така и през деня. Както по време на работа и по време на отдих. Тази програма ще работи във вас до пълно оздравяване на вашето сърце и на вашия организъм. И така. Настройте се удобно и се отпуснете. Пригответе се за сеанса днес. Позата трябва да бъде максимално комфортна. Нашия сеанс хипноза днес ще премине в спокоен нощен сън. Този сеанс ще ви помогне не само да ви лекува, но и да заспите спокойно. Не се притеснявайте дали ще заспите по време на сеанса. Връзката с моя глас ще остане дори и вие да заспивате. И сеанса ще работи за вас на 100%. Вашия организъм ще приеме всички програми. Даже ако си мислите, че сте заспали и не може да ги запомните. Вашия организъм ще запомни лечебните програми. И така, дайте да пробваме да се отпуснете. И сега дайте да понаблюдаваме за вашето дишане. Дишането на нашите емоции е различно. Хората дишат по различен начин, когато са спокойни, когато са развълнувани.
когато са радостни и когато са тъжни, когато си почиват и когато работят. Всички емоционални и физически състояния в тялото и разума съответстват на конкретно дишане. Това е известно на медицината от древни времена. На това дишане са основани много лечебни техники, които се използват за лечебно дишане. Но сега не ви е нужно да се концентрирате на това. Просто наблюдавайте за вашето дишане. И когато наблюдавате за вашето дишане, почувствайте как се отпускате. И сега си представете, че се наблюдавате отгоре, от високо. И наблюдавате вашето дишане. И сега почувствайте как въздуха влиза през носа. Фокусирайте вниманието си на въздуха. Почувствайте как напълва вашите дробове и гърди. И с това вдишване настъпва приятно състояние на вътрешен покой и равновесие. И на издишване напрежението ви напуска. Дишането е дълбоко и тялото се отпуска. Ръцете стават тежки. Тежестта – това е вътрешно отпускане на мускулите. Пробвайте да почувствате как вашите ръце се чувстват без напрежение и сега са отпуснати. Почувствайте как кожата се разтича от вашите ръце. И те стават меки и спокойни, неподвижни. Тази тежест на ръцете е успокояваща, приятна и възстановява вашите сили. А сега почувствайте как стават тежки вашите рамене, гърба, вълна обвива вашите крака. И когато чувствате тази релаксация във вашите крака,
те се чувстват силни. Защото мускулите на краката са най-обемни в тялото и се изморяват повече от другите. И сега от тежестта стават като камъни. Добре. Отпуска се лицето и челюстта. Те стават отпуснати, неподвижни. Веждите са тежки и клепачите също. Сега е трудно да ги държите отворени. И ако до момента, по време на нашия сеанс, не сте ги затворили, то сега ги затворете. Отпуска се челюстта и лицето прилича на маска на покой. Дишането е равномерно и спокойно, дълбоко. Организма работи спокойно и уверено. Сега получава много важни оздравителни процеси. Нормализира се работата на всички вътрешни органи и системи. Оздравява и вашето сърце. Всички кръвоносни съдове в сърцето са разширени и напълно са разкрити за пълно кръвоснабдяване. Разширяват се голямите и средните артерии. Малките и даже най-тънките капиляри. Всеки участък от сърдечните мускули надеждно се кръвоснабдява. Напълно се възстановява проводимостта на всички сърдечни съдове. Вътре в сърдечните мускули. И непрестанно и енергично се развиват нови съдове в кръвоносната система. В сърдечните мускули растат нови артерии и капиляри. Капилярите постоянно се разширяват. Те стават все по-гъсти и в тях постъпва кръвоснабдяване.
напояват се, стават разширени и свободни и по този начин напояват сърцето. От тяхното разширение те стават проходими за зареждане на кислород и хранителни вещества в кръвта. Кръвообращението в сърцето е свободно и абсолютно безпрепятствено. Снабдяването на сърцето с кислород и хранителни вещества се осъществява с колосален запас и надежда. Храненето на сърдечните мускули в този момент е много. Вие усещате това в момента като чувство на лекота и безгранична свобода в гърдите си. Почувствайте покой в областта на сърцето. Кръвта тече по съдовете в сърцето свободно и в пълен поток, абсолютно безпрепятствено. Прекрасно. Всяка клетка в сърцето е пълна с кислород и с всички необходими хранителни вещества. Кръвта промива сърцето от всички токсини, шлаки и ги прави чисти, еластични и подвижни като малко дете. Сърцето е чисто и сияе. Подобрява се обмяната на веществата, разкъсват се съединителните тъкани в последствие на възпалителни процеси. Разсейват се холестероловите плаки. Всичко, което е замърсявало сърцето и е нарушавало процеса на неговите жизнени дейности, се измива сега и се отделя от организма завинаги. Това дава на сърцето мощен импулс на подмладяване и оздравяване. Вашето сърце оздравява. Кръвоснабдяването на сърцето постоянно се подобрява и се усъвършенства.
Кръвообращението на всяка клетка в сърцето е удвоена и е застрахована от всякакво напрежение и проблеми, както и от вредни въздействия, както вътрешни, така и външни. Това създава стабилна работа на сърцето във всякакви ситуации, във всякакво напрежение. Работоспособността на сърцето се стабилизира във всякакви ситуации, при всякакво напрежение. Работата на сърцето става идеална. Нормализират се и се възстановяват проводимостта на нервните воласинки вътре в сърдечните мускули. Нормализира се също възбудимостта на работата на естествените възбудители на ритъма на сърцето. Фазата на съкращаване и отпускане на сърдечните мускули е идеална и е балансирана. Това съответства на природните параметри. Сърдечните съкращения са ритмични и спокойни, уверени и в пълен обем. Всички съкращения в сърдечните мускули са еднакви и с нормална сила и скорост. Съкратителната способност на миокардата е оптимална. Възстановителните процеси след всяко съкращение на сърцето работят бързо. Моментално възстановяват сила и енергия. Всички временни паузи между сърдечните съкращения са размерени и еднакви. Силата и честотата на сърдечните съкращения е еднаква и съответства на конкретното състояние. Добре. Прекрасно. Физическото и психологическото напрежение не влияе на сърцето, а енергията съответства в сърцето. И това състояние постоянно се намира във вашия живот. Сърцето винаги работи ритмично, стабилно и с огромен запас, с надежда. Ритъма на сърцето е устойчив и правилен. Сърдечната чистота на сърдечното съкращаване е 72 удара в минута.
Сърцето помни от това колосално напрежение и устойчивост и съхранява идеален ритъм на работа. Ритъм на здрав и качествен ритъм. Тонът на сърцето винаги е ясен и чист. Сърцето е в тон с младо сърце. Запаса жизнена енергия и обезпечава правилната работа на сърцето. И това постоянно расте. Резервните възможности на сърцето постоянно се увеличават. Нормализира се състоянието на клапаните на сърцето. Тяхната анатомична форма и функционалност. Всяка клапа в сърцето идеално се затваря и създава здраво кръвообращение. Системите на клапите на сърцето са перфектни и синхронични. Тонът на сърцето винаги е ясен и чист, без излишен шум, с нормално звучене и чистота. Напълно съответства с тона на младо и здраво сърце. Запаса на жизнена енергия, която отговаря за правилната работа на сърцето, постоянно расте. Резервните възможности на сърцето постоянно и непрестанно се увеличават. Сърцето става издръжливо, винаги работи без напрежение. И сега вие постоянно чувствате този покой и лекота в сърцето. Приятно усещане. Вашето сърце е защитено от външната среда, така и от вътрешната. Главният мозък автоматично контролира сърцето и не допуска никакви вредни влияния. Той е под постоянна защита на главния мозък. Работата на сърцето създава здраве в целия организъм. Създава кръвоснабдяване на всички вътрешни органи и подобрява нормалното кръвно налягане. Затова в цялото тяло се чувства приятно усещане на свобода и покой. Всеки ден вие сте здрави и енергични. Програмата на здраво сърце е заложена и работи самостоятелно, без вашето усилие и участие.
Лабораторните физическите показатели на сърцето, както тестове, постоянно се подобряват и винаги ви радват. Те са в норма и динамика. Сега организма работи самостоятелно и уверено и се отпуска в приятна релаксация. Света се отделя и мислите забавят своя ход. Стават вяли, лениви, не мислите, не се движите. Дишането е спокойно. То е тихо. Вие се чувствате спокойно и заспивате в дълбок сън. Съня оздравява вашето лице, вашето сърце. И вашето сърце ви зарежда с нов живот на дълги, дълги години. Всичко е добре. И вие спите дълбоко, дълбоко, дълбоко. Дълбок, оздравяващ сън. Спите дълбоко.